Стажантската програма 2013 е към своя край. По традиция, Идеалстандарт Видима предоставя възможност на студенти от различни висши учебни заведения в страната и чужбина да проведат летния си стаж. През юли и август те трупаха опит и познания в различни области на бизнеса в нашето дружество. Как на практика се случва това при един от тях, ще ни помогне да разберем стажант-репортер Айсял Аладжова. Айсял е на стаж в дирекция човешки ресурси и Източна Европа. Преди месец тя защити бакалавърска степен в Стопанска академия Димитър Ценов, Свищов, специалност маркетинг. Интересите й са в областта на маркетинговите проучвания и комуникации и рекламата. В свободното си време обича да пътува и да се разхожда сред природата. Най-любимото й занимание е рисуването и по-конкретно портретите. А сега любезно предоставяме микрофона на стажант-репортер Айсял Аладжова. Здравейте, колеги, зрители на Актуално. До мен сега е Крум Крумов, стажант в дирекция човешки ресурси и Източна Европа. В тази годишното стажантско ято на Идеалстандарт Видима. Крум, ще ни разкажеш ли малко за себе си, какво учиш и как реши да кандидатстваш за стажантската програма? Да, уча психология, сега ми предстои да съм в 4-ти курс. Нещо, което е много интересно за мен, а за стажантската програма научих от едно събитие, което се казва Дни на кариерата, което се провежда в големите градове, на което беше Светла Георгиева, която отговаря за подбор на кадри. И тя всъщност беше причината да разбера за програмата и да кандидатствам. А как минават всъщност стажантските ти дни? Ставаш сутрин, миеш си зъбите и хващаш автобуса, понеже знам, че си от Търново. Да, частта с автобуса е интересната, но интересно и динамично. Правя много и различни неща, за което съм благодарен на Ива Терзиева и на Хриси Варчева, както и на Светла и Милена, и всички хора ми дават толкова много интересни и разнообразни задачи, че наистина научавам и правя много различни неща. Добре, а какво би искал да ти се случи сега? Какви са твоите амбиции и очаквания? Би ли искал да се занимаваш с това, което правиш сега? Ами искам много неща да ми се случат и ми се занимава с много работи, което мисля, че е нормално, но определено това е нещо, с което бих искал да се занимавам и за в бъдеще, защо не даже и тук. Добре, неотдавна се състоя всъщност събитието на чераците идеалци, където ти всъщност беше водещ. Ти се справи много добре. Разкажи ни за твоите таланти и хобита, всъщност, ако имаш такива, и какво обичаш да правиш след 5 часа? След 5 часа обичам или не се качвам на автобуса и едва в 6 часа мога да започна да правя нещо различно. С хобитата ми допреди 1-2 години бяха доста свързани с изкуствата и с сценични изяви. Може би за това така добре ми се получи да съм водещ, но през последните години това, което учи, което се занимавам, ми представлява по-голям интерес и във всеки свободен момент предпочитам да съм със съпругата си и да правим нещо заедно. Страхотно. Добре, като за финал можеш да поздравиш някого, да пожелаеш нещо? Да поздравя, разбира се, първо всички стажанти, защото знам колко е интересно на всички, колко всички се вълнуваме за това, което ни се случва и го оценяваме. Да благодаря на всички хора, които помагат не само на мен, но и на нас, стажантите, и ни учат на толкова много. И да, на тях съм благодарен. Благодаря ти, аз.